Вече не съм толерантна. И не защото станах надменна или арогантна, а защото достигнах определен етап в живота си, където не искам да си губя времето с хора, които ме нараняват и не ми харесват. Нямам желание да се харесвам на хората, които не ме харесват. Не отделям и минутка за хората, които се опитват да ме манипулират или лъжат. Реших повече да не живея в лъжа, лицемерие, интриги и неискрени похвали. Аз вярвам, че светът е създаден от противоположности, от хора с различни характери. И затова не общувам с тези, които имат тежък и твърд характер. С тези, които не искат да приемат другите, такива каквито са. Аз презирам предателството и фалшивото приятелство. Разбирам и с тези, които при всяка възможност се опитват да те смачкат емоционално. Не се разбирам и с тези, които не обичат животните. И да, вече не съм толерантна с тези, които не заслужават моето доверие.